Днес искам да ви разкажа една история. Имота, който виждате зад мен. Чакай, че снимам. Ето този имот. Съвсем скоро срещнах информация, че се продава, но не съм тук, за да ви убеждавам какво да купите или не. Искам да ви разкажа една история, как в този имот започна нашия 30 годишен бизнес. Ето тук на първия етаж, в една стаичка с пишеща машина, моята майка започна нашия бизнес имоти. Сега, 30 години по-късно, аз съм горд собственик на наследен бизнес, който успявам да развивам. И от това нещо като офис, в последващи видеа ще ви покажа докъде сме се развили чрез предлагане на нашите услуги. И всъщност ето тук са първите дни, в които аз съм проходил в брокерската професия. Имал съм много да уча и се радвам, че към днешния ден, след 30 години, мога да покажа какво сме постигнали. И това е само първото клипче, просто исках да споделя къде е започнал нашия бизнес.